компания. Так, чакайте. За какво плаща компания? Как да получаваме доход в компания? Всички ние сме знаем, да, че маркетинговият план това е такъв бизнес план, къде ние сме трябва да знаем за къде, за какво получаваме пари и можем да изграждаме свой бизнес план съответственно до маркетингов план и можем да знаем колко ние сме ще печелим пари и колко за нас трябва. Той е много простен и ясен маркетинг план, бързо разбираем, лесен за представяне и изпълнение. Има бонуси за статус, сега разберем всички тези бонуси. Справедливо изчисляване на възнаграждение, липсва на точки и коефициенти, само пари, колко вие сте продадох на каква сума вие сте продадох, тази сума със своята структура, на тази сума вие сте получавате процент. Нищо друго. Всички продукти от каталога, всички, няма никакви изключения, включени в обема на изчисляване за възнаграждението. И мегабонуси. Това за нови статуси за първата година на сътрудничество. Това означава, ако вие сте направили регистрация, например, в май месец и до следващият май, ако вие сте направите директор звание първо път и втори път потвърждавате, вие сте получавате допълнително 1000 евро като бонус. Так, продължаваме, който трябва да знаем в периода 17 каталога за една година. И всеки период има, това е 21 ден. Да знаем, че получаваме плащане на спечелените пари, който компания нас плаща всеки, след всеки край на периода. 21 ден и получаваме пари. Всички точки, които ние сме и нашата структура направих за 21 ден, ние сме за този товарооборот получаваме пари. Възможности с бизнес. Аз мога да кажа, че тук не знам кой сега присъства, имате опит или не, но в MLM бизнес, това бизнес за хора, които обичат общуване, които имат само дисциплина, които цел и които искат. Но, например, като аз, кога дошла до MLM бизнес и мисля, че и ви също, ние сме просто дошли като потребители, всички като клиенти да пробваме. И после трябва задължително да знаем, че можем да и печелим пари. И аз мисля, че тук уже сега 3 месеца ние сме уже пробвали всички продукти, харесвам, уже знаем повече за всички продукти и сега има час да знаем и за бизнес. Това в MLM изграждане не е бърз и лесен начин на печеленето на пари. Но аз мога да кажа на директор това, ако всеки ден и упорито да работим, това 6 месеца, 6-8 месеца и стане. И трябва да изграждаме своят екип. Развитие на собствения екип, това ключовой аспект на успеха в MLM. Развитие, събиране, набиране нови членове, обучение, подкрепляване техния бизнес. Първо, отколкото ние сме започнали това, съответствено нашите клиенти, да, нашите близки, познати, приятели, които ние сме започнали да говорим, че ние сме започнали работа в новата компания и предлагаме на своите приятели, на своите близки. После ние сме уже излизаме като не на близки, а офлайн или онлайн работа. Да? И не забравяйте за интернет маркетинг. Тук написах, интернет предоставлява огромни възможности за привличаване на клиенти. Това ще бъде в друго обучение, отделна тема, как да развиваме през интернет бизнес. И мога да кажа, че тук специално написах, започна на собствен маркетингов бизнес от нула, може трудно. От началото трудно, да, но с достатъчно старание, обучение и планиране можете да успеете. И важно да бъдете търпеливи, упорити и желание постоянно да учите и развивате. Ако имате
някакви първи трудности, не отказвайте, само идвайте напред и това могат да успешни хора правят така. Итак, какво предлагава на нас Михи? Първа, това възможност да започнете без опит. Никакъв опит за вас не трябва. Само трябва желание да искате да започнете да развивате бизнес, да печелите пари. Само вашето желание. И не трябва никаква финансова инвестиция. Тук вие сте инвестирате своето време, час, своето сили, да, общуване и своето, може би там, лаптоп и телефон. Развиване на вашия бизнес от всяка точка на света, подкрепа обучение на всеки етап, проста и лесна компенсационна система без никакви точки. 17 заплати годишна, всеки 3 седмици, вже това говорили. Има родительски бонус. Това означава допълнително финансиране и подкрепа от компания при раждане или усиновяване на дете. На първо дете всеки 3 седмици получават 80 лева, на второ и трето дете по 100 лева всеки 3 седмици. 17 пъти получават този бонус, родительски бонус. Вие сте избирате и работите в приятелски екип, в удобно за вас време, да, и дни. Вие сте решавате кога и колко сте работите, какъв доход необходим. И тук мога да добавя, че приятелски екип, това вие сте вашата структура, вашата хора, вашият наставник, защото колко повече вие сте работите, наставник има интерес да вие сте развивате и идвате нагоре и продължавате да израснете. Затова наставник помага на всеки и ако имате въпроси, можете задължително трябва обърнете до наставник. Ако вашият наставник там на почивка или може би заед, можете да обърнете до висшестоящия наставник. Това въобще не притеснявайте. И да, за да осигурявате бъдеще на семейство. Ако вече знаете отговора на този въпрос, следна информация ще ви помогна да разберем правилно нива на маркетингов план. Това трябва да разберем маркетинг план. Да, можем. Разбираме къде е бизнес и за какво плаща Михи, за какви действия, за какви неща трябва да получим. Итак, това можем даже да направите ката снимка, zato що тази, извинявайте, върнах. Тази схема е много важна. Ниво. Започна компания плаща от 2% до 17%. От 200 лева уже започна изплащане от компания. Ние сме говорили, има няколко начина, поговорим после по-малко, да, 3 начина има, но сега говорим само плаща компания за израснена и организация на структура. 500 лева и повече, няма значение, със своята структура или лична, вие сте получавате 4%. Да участвате в маркетинг план, трябва задължително да правите 50 лева всеки период. И вие сте тогава получавате от компания пари за цялата своята структура. Ако вие сте направили на 49 лева поръчка или въобще не направили, вашето пари получава наставник, който нагоре от вас. Просто да знаете, за това внимавайте. И директор, получава със структура, ако прави 10 000 лева товарооборот, получава 17%. 10 000 лева той товарооборот, как аз казах преди, това товарооборот, който можем да изградим с клиенти, даже без лидери, без бизнес модели, просто само клиенти, да регистрираме клиенти, които пазаруват само за себе си, да, пазаруват с отстъпка, харесват продукти и по такъв начин това може да стане за 6-8 месеца, да, ако работим всеки ден по няколко часа. Так, от тук аз поброих
колко получава. Да, от директор на цялата структура получава 1700 лева всеки 3 седмици. Това означава, че вие сте получавате 1700 лева лично, ако при вас само клиенти, да, нямате консултанти, съветник или лидери. Ако вие сте имате вашата директорския товарооборот лидер или старший лидер, соответственно, вие ще получавате на тази сумичка по-малко. От сега, от тук колко директор прави 50 лични и 10 000 товарооборот със своята структура. И той получава титла директор. Давайте тук като пример, за който сега говорих, например, старшият лидер направих товарооборот 3200 лева с негова структура. Там има два консултанта, които по 2% да, направили товарооборот на ниво 480 лева. Сега върнам да вие сте виждате. Виждаме, да, два консултанта по 2%, два консултанта там в 480, виждаме, да, че всичко, което до 500 получава 2%. Връщаме, да, запомните тази табличка. И един съветник 4%, 720. И всички други клиенти, да, които пазарували на 2000 лева. Как изчисляваме възнагражденията на старшият лидер? Той общо направил 3200. Значи той получава 3200. Ние сме виждаме, че това старшият лидер, той получава 10%. 300 лева на структура. От тази снимка. И так, 480 лева, които направили два консултанти с 2% товарооборот, те ще вземат. Затова той получава 10, от 10 минус 2%, това остана 8%. И поброих от 480 лева, множим на 8% и стана 38 лева 40. Това вие сте получавате за тези два консултанта. 308 лева 40 стотинки. Лидер, който кажете, старшият лидер, който направих, да, 4%, 720, ние сме от 10 минус 400, това остана 6%, множим и получавам за този старшият лидер 43 лева 20 стотинки възнаграждение. И за нашите клиенти, които направили товарооборот 2000 лева, получавам всички 10%. И това стана 200 лева. И ние сме плюсуваме сега 38,40, да, за наши два консултанта по 2%. После за старшият лидер 43 лева 20 стотинки и плюс 200 лева за нашите клиенти. И нашето плащане стана 281 лев и 60 стотинки, за товарооборот 3200 лева. Ние сме получаваме 282 лева. Това възнаграждение, разлика между проценти от възнаграждение на ваше ниво и ниво на вашите консултанти. Кажете, моля, до тук имате въпроси по тази схема, защото това е много важно да научим да броим нашите пари. Можете в чат да напишете. Добре, тогава аз продължавам, а ако трябва, ще върнем. След това, кога ние сме достигнали статус директор, ние имаме право на статусни бонуси. Това е квалификационен бонус. Кога ние сме затворим 6 пъти директор, ние сме получаваме 2000 лева. Ако ние сме затваряме старши директор, да, след
няколко, да, 6 месеца получавам още 1000 лева. И така нагоре, да, виждаме, елитен директор получава 12 000 и всички това, кога при вас ще бъде 1, 2, 3 директора, 4 директора, виждате, да, 9 директора. Вие сте сумарно получавате всички тези сумички. И това много хубаво, това много голям стимул. Аз мога да кажа, че директор поброих средно получава на месец, да, не говорим за 3 седмици, 1700 лева, да, който броим, а за месец това 1860, това 1800 лева той ще получава за месец. Ако той има лидери в своята структура, например, там 2 старши лидери и 1 лидер. И плюс тук ети бонуси. За тези бонуси това много хубави бонуси, за които вие можете да работите. Например, вие можете да изработите план. Да, за вас трябва да станете бизнес директор, да из 3 партньора. Тук около 3000 лева заплата, да, плащане всеки 3 седмици и плюс 6000 лева, това като бонус за то, що вие сте поработили със своите лидери и директори. И за това виждате много изгодно да аз, например, имам 3-4, това и моето желание, и всеки наставник, кой иска да изгражда бизнес, има голям интерес да развива консултанти, които искат да печелят и развиват също бизнес. Сега искам да кажа, компания предлага 3 варианта за доходи. Да? Това първият вариант. Винаги, да, той просто ние сме правим регистрация и хора купуват за себе си, да, и спестяват 20-30%, просто променят офлайн магазини, да, такива като Elitis, там, не знам, DM, променят на Михи и започнат тук да пазаруват и за себе си, своето семейство, може би там за майка, за баща и печелят пари, да, който също много хубаво. Това такъв първият вариант, който ние сме предлагаме да регистрираме. Вторият вариант, това допълнителен доход, кога консултант използва продукти с удоволствие самостоятельно, да, спестява пари, вземат за себе си и започнат да препоръчат продукти на приятели, познати, започнат да имат клиенти, например, клиенти, аз мисля си, че всеки трябва да има минимум 10 клиенти. Това постоянно вашето товарооборот, да, можете спокойно да правите 200 лева, да участвате във всички акции. И с тези 200 лева, там 90 лева вие имате в джоб, да? Разлика от каталожни цени, да, и складови цени, вие получавате това доход. После там ще има постоянно подаръци, бонуси, промоции и продажби, да, за продажби, които сега говорили. И сега поговорим за промоции и продажби. И трети вариант, това създание на собственият бизнес. Собствен бизнес, това, аз мисля, че на руски да написах, това създавайте команда из клиентов, бизнес-партнеров, и тогава създавате собствен бизнес, да, как вие с това виждате, как за вас, ви можете да изграждате 5 човека, които правят по 2000 лева товарооборот и вие сте директор. Можете изграждате само клиенти. Това вие избирате. Можете, има 3 варианта и вие предлагате. Искаш изграждаш бизнес, искаш купуваш само за себе си. И третият вариант, това уже започна ваше стабилно бъдеще. Това уже ще бъде основен доход. Това уже е много хубаво плащане. Да, колко? Аз сега да получа почти за 3 седмици, там бонуси, но от 1300 лева
без бонуси, с бонуси повече, там 3 и нещо. А, ако 3 нещо, да. Получих за то, що аз намерено искам да изграждам собствен бизнес, който ще бъде не на един месец, не на два, а той ще бъде на моят цял живот, на моето ближайще бъдеще. И ако искате това, вие избирате третият вариант, задължително обърнете за своят наставник, zato що ще правим такива обучения, които zato що нашата група, това повече само клиенти, хора трябва да пробват, купуват, пазаруват и после уже малко започнаме да говорим за бизнес. Ако вие искате третият вариант, но ви трябва да можете правите и първи, и втори, и третият. От това да бъдете професионали, трябва да имаме всички. Трябва да имаме и 10 клиентів, и пазаруваме всеки период, там 5-10 бройки каталога, раздаваме на своите приятели в магазини, на комшийки, да, ну, на всички, да, раздаваме, събираме парички, говорим. И това постоянно такъв процес, който трябва да систематизираме и